Чудо дерен, паререн е пор. Джаджен, джад дентисим визитува куриша джаж вечор. Ме фуни шуме дhe ме парчафой, ме шум бутеси dhe мби ма шерой. Не фун те визитес, а и ме газой. Брушен dhe посен, муа ма дhurой. Джаджи дентис, те фален дэрой, ма шерове dhe мбин, едимя ме пушой.